Доста интересно. Ти къде се намираш тогава и с какво се занимаваш след казармата? След казармата аз работех на най-различни работи. От всички работи бях уволняван дисциплинарно. Така ли? Да, защото не са били моето. Винаги съм се интересувал от хранене и от тренировки, но тогава просто нямах нужното тяло, за да направя това, което исках. И заради това направих и татуировките, за да може едно тяло колкото се може по-бързо да стане интересно и грабващо. За да създадеш този вид, който имаш сега. Точно така. Не знам при вас татуировщиците как е, но в сферата, в която съм аз, някак си, ако направиш върху себе си това, което хората искат да видят, много повече биха ти се доверили, защото те ще се мотивират от това, което виждат. О, да, със сигурност. Има го това, защото примерно има много татуисти, които и в началото почват. Аз също бях така. Да. Като почнах, тъкмо почнах, си направих първата татуировка. Да. И тя беше малко по-прикрита, те ме гледат без статуси и дали как да ми се доверят. Да, ето виждаш Да. колко е важно. Имаше го това, наистина. Да. А сега идват и това много ми харесва. Да, как стои, това на врата ти е уникално. Да, всеки С това ме грабна, Да. С това ме грабна много. С това ме грабна много и ето виж, всичко опира до това. Това, което умееш ти, ако можеш да го предадеш на хората, но да е с добра цел. Ако не е с добра, няма да постигнеш нищо. В този случай, каква е целта? Целта е да се предаде едно обучение на хранене. Много от хората го знаят това нещо, но са го забравили. Много от хората са се хранили така като деца, но са забравили. Започват да спазват диети, които разрушават тяхното здраве и тяло. И следователно трябва да се започне от начало. Това, което искам да направя аз, е абсолютно да се приключи с всяка една диета и да започне човек да се храни балансирано. Да се върне така, както се храни в неговото детство, за да може да се възобновят функциите на тялото, такива каквито са били. Защото те са притъпени поради редица причини. Кои функции направят? Функциите на червата, например. Те много често могат да станат лениви поради, например, да речем, човек не закусва. Да речем, освен това, че не закусва, обядва преработена храна. Например, на блендера си е разбъркал дадени хранителни вещества и ги е изпил. Да. Какво казваш ти на твоята черевна система? Ето ти храна, която веднъж съм е преработил, ти не я преработвай, направо я усвоявай. Няма как да се случи това нещо. Да. Разбираш ли? По този начин черевната система става ленива, защото ти не я караш да работи. Де факто, когато една черевна система не работи, тялото ти не функционира правилно. Оттам идват първите проблеми. И всичко останало след тях, защото ти когато отидеш вече и искаш да ти се помогне, на теб ти се дава диета. Ти нямаш нужда от диета, а имаш нужда от правилно структуриране на хранителните елементи. Когато една храна ти е структурирана правилно, тогава тя се усвоява. Когато не е структурирана правилно, тя не се усвоява и отново проблемите стават много по-сериозни. Да речем, даден човек стартира с диета, тя в началото може да работи, да, ти ще свалиш килограми, но не винаги трябва на всяка цена килограмите да са за сметка на здравето. Както в твоят случай. Идва човек, който иска да се татуира, независимо какво, но той иска да се татуира, много е вероятно да допусне грешка. Защото той само и само, за да се татуира, би се татуирал някаква щуротия. Да, абсолютно. Да. Която едва ли ще има някакъв смисъл от нея. За него, да, примерно. Точно в известен период. Точно. Да. Кога всъщност ти каза, че още от тогава сменил се работи, интересува се винаги от това, от здравословното хранене, от тренировки, от това как изглеждаш. Кога започна така по-дълбоко да навлизаш в тази сфера? Преди 13 години започнах да се занимавам професионално с храненето. Реално аз трябваше да избера в кое да съсредоточа цялата ми енергия. Дали в тренировки
и в това да стана треньор и да се подкокоросвам в залата с момичета и момчета, които да тренирам, или да обхвана основата. Основата във всеки един спорт като цяло е храната. Тогава аз трябваше да взема едно много важно решение за моя живот и да се отделя от фитнеса. В смисъл, аз да ходя да тренирам, но да не прекарвам абсолютно никакво време повече там, защото фитнеса като фитнес е много вероятно да те накара да прескочиш една граница и след това да съжаляваш, че си я прескочил. Каква граница? Границата с употребата на месо, медикаменти и тежести. Всичко това в съвкупност води до най-различни проблеми. Контузии, затъвачване на черевна система, затъвачване на рецептори в човешкото тяло. И ние сами виждаме вече докъде води това нещо при мъжете, като минат 30 години. Те или се контузват и не могат да тренират, или претърпяват съвсем различни и разнородни контузии на тялото, дали от тежести, дали от износване на самите хрущяли, сухожилия и стави. И накрая човек се превръща в една развалина на 30 години. Години, в които ти трябва да цъфтиш. Точно. Да. И някак си не може да си представя, че храната е една и съща за всички. Просто това беше изключително несериозно и не вярвах, че е възможно това. Няма как да ме убеди човек, че всеки един трябва да се храни целогодишно по един и същи начин, за да изглежда добре. Тогава си казах, това е невъзможно. И започнах да обикалям света, за да мога да уча от всяка една държава как се хранят, какви методи използват, какви рецепти използват, за да видя всеки един човек на какво залага. Дали залага на нови измислени диети или залага на неговите гени. Когато разбрах истината, се прибрах в България. Как я разбрах? Какво установих? Установих, че във всяка една държава по-голямата част от хората се хранят така, както са се хранили техните прадеди. Да. Никой не се храни. Например, в Италия няма да видиш хора да пият английска сол, нали така? Ще видиш хора, които ядат пица и паста. Да. И не напълняват. Същото е и тук с нас. Ние трябва да се съсредоточим в това как сме израснали, по какъв начин и да използваме всички тези нови храни, които има, в наша полза. Това вече става, когато човек е пробвал за жалост всичко и си казва, бе, знаеш, аз пробвах всичко, не става нищо, идвам при теб. А всъщност какви са нашите... Начинът, по който сме израснали. Начинът, по който е по-правилен, нали? Да, сега ще ти обясня. Ние първо трябва да започнем от там. Добре. Че всеки един човек, който се ражда на Балканския полуостров, така сме устроени, като се събудим да закусваме. Аз не съм видял дете едно време, а и сега, който има и дете, това дете да не закусва. Реално, ние генетично задаваме на нашето тяло това, че този организъм трябва да закусва. След 3-4 часа трябва да обядва. Сега, какво се случваше в моето детство? Идва време за обяд, аз обаче решавам да си хапна нещо преди обяда. Получаваш веднага шамар зад врата или по ръцете и ти се казва, ще си развалиш апетита. Изчакай обяда. Да. Така, защо се казва това нещо? Първо, ние имаме функции в нашето човешко тяло. Имаме и стомашен сок. Когато ти дадеш храна малка преди основното хранене, стомаха пуска веднага чрез панкреаса стомашен сок. Независимо, че ти си консумирал една хапка, това го знае мозък. Но тялото няма как да му се съобщи и да му се каже: слушай сега, стомах, аз ти давам една хапка, ти не пускаш стомашен сок, това е само за да опитам, няма такъв вариант. Панкреаса пуска много стомашен сок, защото организма е гладен, точно така, и си мисли, че попада храна. Пуска този стомашен сок и той започва да обработва тази една хапка. След това обаче идва основното хранене. Да, обаче вече на това основно хранене не нямаме стомашен сок.
А без стомашен сок тази храна няма усвояване. Така. Заради това казвам, че ние трябва да се върнем там, откъдето сме дошли. Следователно, трябва да имаш закуска, обяд, следобедно хранене и вечеря. Но те да са структурирани правилно. Да няма прилапвания между тях, да има прием на вода между тях, за да може да се промива чревната система, когато преработва храната, да има вода, за да може тази вода да пречисти чревната система и да подготви стомаха за следващото хранене. Оттам се започва. Докато не го направиш това нещо, следващата стъпка и да ти я каже и да не ти каже е безмислена. Да. Разбираш ли? Да. Защото всяко нещо има последователност. Ти сега, за да ме татуираш, както в момента ме чертаеш с тези игли и ме пробиваш, преди това ме нарисува с маркер, нали така? Така. Същото е и тук. Да. Трябва първо да научиш стъпките, след това да ги изпълниш и тогава да разбереш защо е така. Добре. Ме е интересно кои държави си ходил, какво си научил, какви са разликите, какво всъщност извлече от това ходене. Да. Ами много са държавите. Те са десетки държави, които това, което научих е, че никой не си бяга от културата. Тук ние сме царе на това да си бягаме от културата и от знанията на нашите прадеди. Ние не уважаваме мнението на възрастните хора, уважаваме мнението на някой си, който е отслабнал. Това, че някой е отслабнал, не би трябвало да бъде абсолютно авторитет за нищо. Защото първо този човек трябва да се види как е отслабнал. Ако е отслабнал чрез глад, мен това не ме интересува, че е отслабнал. Това го може всеки. Да. Въпросът е да е отслабнал с акъл, със знания и със здраве. Това, че някой е полудял и е решил да гладува и е отслабнал или е ял 3 дни картофи, 3 дни месо, 3 дни краставици, в това не виждам нищо похвално. В това виждам един човек, който е решил да загърби своето здраве за сметка на едни килограми. Така че не винаги човек трябва да се води от това, че друг е отслабнал. Защото много често тези килограми могат да се върнат. И то двойно. И тогава какво правим? Много често може и този човек по време на отслабване да застраши своето здраве. Тогава също какво правим? Защо никой не носи отговорност за това нещо? Сега, както ти правиш тази татуировка, ти носиш отговорност за това нещо. Нали така? Да. И на мен, ако не ми харесва, сядаме и размишляваме как да се промени. Абсолютно. Така. Когато човек наруши своето здраве чрез прием на диета, кой носи отговорност за това нещо? Никой. Човека си носи отговорността. Ето това нещо трябва да се промени. А кой трябва да носи? Треньора? Този, който го е направил това нещо, този, който е направил тази диета, трябва да носи някаква отговорност този човек. Не може така да се прави. Защото това се промотира и след това промотиране разваля здравето и тези хора отиват на доктор. И там вече става процеса необратим, защото започват да се дават лекарства. Тези лекарства както помагат, така и вредят за много от органите на човек. За едно помага, за други 10 вреди. Да, както. Така.